Здравейте, приятели! В днешното видео бих искала още веднъж да си преговорим do и das. Каква е разликата между тях и кога се използват? Винаги, когато искате да попитате, да направите въпрос, в сегашно време, разбира се, трябва да го направите с do или с das. На български този въпрос се образува с ли. Работиш ли? Ам, обичаш ли? Но на английски тази частичка ли те я заместват просто с do или с das. Винаги е с do, за да го запомните. Ето сега един метод. Винаги е с do. Do you work? Do you drink coffee? Пиеш ли кафе? Do you like TV? Обичаш ли телевизия? Do you go to work? Или do they go to work? Те ходят ли на работа? Винаги е с do, но когато питаме за той, тя и то, или всички, както казва трето лице, единствено число, тогава използваме das. Той ходи ли на работа? Does he go to work? Тя ходи ли? Does she go to work? Ако питам те, ходят ли, тогава е do they. Всъщност това, което трябва да запомните, да не забравяте да слагате do, когато правите въпрос. И да се замислите дали съответно пък не е das. Тоест винаги да има някаква частичка do или das, когато питате. Също така, ако искате да питате къде, да използвате някаква въпросителна дума, къде, защо, кога, например, къде ходиш на почивка. Словоредът е пак същия, т.е. не трябва да забравяме do. Where do you go on holiday? Или пък кога ходиш на почивка? When do you go? Или ходиш ли на почивка? Do you go? Въпросителните думи какво, къде, кога, защо просто не променят нищо и не трябва да изпускаме do или das. Така, не забравяйте, просто запомнете, научете го наизуст, че винаги трябва да сложат do и das. Просто трябва да се замислите в началото дали става въпрос за той, тя и този да сложите das. Това е, ако имате въпроси по някаква граматика, която ви е трудна, напишете ми в коментарите по това видео и аз ще ви отговоря. Чао от мен!